На Черноморието облачността ще е променлива, ще духа слаб северен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 14 и 24 градуса, на морската вода между 21 и 23. Вълнението на морето 1-2 бала. Автобусите на градския транспорт се движат по разписание. Пристанище Варна е отворено. Полетите на летище Варна се извършват по график. Повече информация може да получите на телефон 052-573-323. Във вторник облачността ще е разкъсана. Възможни са краткотрайни превалявания на места. Ще духа умерен североизточен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 16 и 23 градуса. На морската вода между 21 и 23. Вълнението на морето 1-2 бала.